Не, това е ванилия. Хора, сега ще плащаме този сладолед. Това е моят сладолед ванилия, ето. И има опашка. И чакаме. И да го пробваме. Ще пробваме този сладолед. Я да го видим. Ванилия. Ванилия с бяла шоколад. Не, само ванилия. Да, ванилия. Ето вижте, хора. Ванилия. Това са моя Не сладолед. знам, Алекс, как ще го изядеш. Ще го ям, разбира се. Хора, пъпа ще го няма. И само да ви кажа, другата седмица, точно в 5 часа сутринта, ще играем Айскрим! Ванилия! Алекс, да кажем на другата. Между другото, в 5 часа сутринта, в петък, ще се гоним в Мизия. Защо в 5? Аз в 5 не съм дошъл. В петък ще се гоним из Мизия, не само на нашите етажи, които ние познаваме, който първо се запълни той Като трябва да ни види. Ако ни не види, пак ще се кара с мен. Ето той сладолед ще готиме. Добре, да. 1,70, 40, о, те много пари бе, 1,60, 1,70, 10 с една карта. И така, да връщаме се отново и сега, Сашо, откъде ще минем? Оттам или оттам? Оттам. Да е по-завално на хората. Между другото, нямаме търпение да го пробваме този сладолед. Аз мога и сега да го отворя. Забравих си сладоледа. Хората ми се забрави сладоледа. А сладоледа се оказа при мене. Човек може да се бърка, извинете. Да, ама не забравяйте да се абонирате за нашия свят, за светът на Александър и за моя канал. Може да напишете профил в YouTube Валентин Захариев и ще ви излезе. Между другото, вижте как е готина направена кутишката. Вижте колко е яка. Много е симпатична и готина. Алекс, ти ще се задавиш? Хора, вижте, Алекс се дави в момента. Така, Алекс, какво сега ще правим, като изядем този сладолед? Ще кажем на хората чао и край. Алекс! Ma nema te otkrili. Mi programa bila stopila. Валентина, единицата жената ще види, че сме ние вече. Вижте какво прави Александър. Стои и чака като някакво куче на асансьора да се качи. Не съм И куче, чака като някакво извинете. бездомно куче. Хора, че Няма така, няма да се извинявам за този сон. може да видите, мисля от най-шумните страни. Ако дойдете тук, направо ще ви се просто слуши. На юнаците. И така, хора, сега ще пробваме този сладолед. Алекс, ще го пробваме ли? Да, ама само аз, извинете. Добре, сега ще пробваме. Искаме да ви покажем нещо много яко. Вчера открихме тази стая. Алекс, слушай, вчера открихме ето тази стая. Готови ли сте, хора? На 3, 2, 1. Вчера открихме, че има детски кът. Това е най-якото на света. Вижте какво има. Вижте ние днес какво сътворихме с Алекс. Тук се шпили Хора. 1000 стола и това е всичко от нас. Чао, не забравяйте да се абонирате с камбанката и за лайковете. Моя продължава, С извинявай. камбанката и до нови срещи. Чао!
Хора, ето сега ще пробвам този вкусен сладолед. Не. А ти лъжица нямаш? Мога ли да отида да си взема? Да, ама може да струва пари. Не знам. Ако искаш, отиди питай. Аз тук ще остана с моите любими приятели. Добре, хора, сега се връщам. Между другото... Ма не се виждаш. Между другото, хора, докато... Мирише вкусно. Добре, между другото, сега ще пуснем таймера за 1 минута и да видим дали ще успея да дойда за 1 минута. Нека да видим. Ако успея, Алекс трябва да ми даде малко от сладоледа. И ще ядем и двамата. Ама виж, тук има някаква розова лъжица. Да, сега хора, таймер Ама тук започва. на земята има някаква розова лъжица. Да, сега хора, започваме. Хора, ето. Колко е? 50,49. Ето. Хора, върви таймера. Ще видим. Дали ще успее? 28 е. Няма да успее. До 22. Шестнадесет, 15, 14, 13, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прави хора. Не успях! Не успях! Таймерът ти свърши. Трябват ли ти пари? Не. Не успях, хора. Ама можеш да ядеш? От сладоледа. Да, за и двамата. Само да казвам на майка. Еми хора, както вижте, не успях. Бедно. Много. Хора, искам само да видите. Целя съм потен. Направо вода се стича от мене. Вижте, вода се стича от мене. Върни телефона на място. Чакай. Между другото, само да ви кажа, в Мизия е ужасно топло. Алекс ще ви каже останалото. Алекс, дореши за Мизия колко е горещо. Много е топло. Гледай, аз ще го нагласа. Хора. Няма ти каза, че ще ядеш сладолед. А? Не, тя каза, като отида вкъщи. И ти за втори път ще ядеш. Това ми е първия път, почнем пак. Без тя да знае. Да. Аз даже се ям и по 3 сладоледа съм яла. На ден? На един ден. Са, какво искаш да правим? Чакай, аз на много шибам. Що? Трябва да... Това е втората част на този клип. Да ви кажа. Това е втората част. Ама този път ще ходим с страница за
следващото видео отново ще ходя. Искам на втория етаж. Качвам го. YouTube. Напред. Качвам на видео. Алекс! Вижте, хора, нашето видео е готово! Аз съм Ретин и в Чао хора, мисля Довиждане, хора! Това беше всичко от нас. Очаквайте още невероятни и смешни клипчета от нас. Очаквайте трета част. Утре ще дойде трета част, но ще снимаме, утре ще снимаме в 9 часа сутринта, когато дойде, когато дойдеш ти и ще снимаме от нас. Чао! И се абонирайте, слагайте камбанката, слагайте лайкове. За да не пропускате нашите видеа. Чао! Ще служира.